Всеки е чувал за кинезитерапията като понятие, но малко са хората, които са напълно наясно какво точно представлява тя. Този вид медицина изцяло е изграден от комплекс от движения, които се прилагат при най-различни заболявания. Най-общо казано, кинезитерапията е лечебна физкултура. Кинезитерапията, това означава лечение чрез движение. Тя е научна дейност, която е с медицинска насоченост и цяло в рехабилитацията. Точното понятие е лечение чрез движение. Кинезитерапията може да се използва във всички заболявания. Тя не е противопоказана. С правилните методи и лечение с дозировката може да използваме във всяка възраст. Целите на кинезитерапията са лечебни, профилактични, рехабилитационни и възстановителни. Кинезитерапията може да се възприема и като основно, и като алтернативно лечение, в зависимост от конкретния медицински проблем. Активната физическа активност, на която въвлича пациента в процеса, води до неговото мобилизиране. Влияе много добре на психиката и повишава ефекта от терапията в неговото лечение. При кои гръбначни болки най-често ви търсят пациентите? Основната причина за болките в гърба, това е така нареченото мускулно напрежение. То се получава при всеки различно. При обездвижване на тялото, при носене на тежести. Болката е продължителна, може да бъде много силна, може да бъде и по-слаба. А кои са другите най-често срещани причини за болки в гърба, при които работата с кинезитерапевт е необходима? Най-честите болки, това са дисковите хернии, остеохондрозите, така наречените шипове, гръбначните изкривявания, затлъстяванията, остеопорозата. Най-добре е първо пациента да се обърне към лекар-специалист и след това кинезитерапевта да направи своята кинезитерапевтична програма и да проведе лечението. В каква възраст се проявяват най-често оплакванията? Възрастовата граница е доста широка. Поради интензивния начин на живот в днешно време, тя спада и много малки деца също се оплакват от болки в гърба. С какво кинезитерапията ни помага да преодолем болките в гърба? Кинезитерапията използва широка гама от специализирани, активни и пасивни упражнения за възстановяване и профилактика. Изключително важно е правилният подбор на упражненията, правилната дозировка. Физическото упражнение е основното средство в кинезитерапията. Какви препоръки давате на пациентите си? Най-сигурният начин за предотвратяване на болката е запазването на силата и на еластичността на гърба. Затова трябва да се правят повече физически упражнения, да няма обездвижване и да няма продължително седение на стол. Децата от най-новото поколение все по-често прекарват времето си на телефона или пред телевизора, което неминуемо се отразява върху физическото им развитие. Дългото време прекарано в статична поза оказва неблагоприятно влияние върху опорно-двигателния апарат. От друга страна, липсата на достатъчно физическа активност е предпоставка за слабото развитие на мускулатурата и мускулен дисбаланс. На какво се дължи изкривяването на гръбнака при децата? Гръбначните изкривявания се появяват следствие на мускулен дисбаланс, намалена сила и еластичност на една мускулна група с прямо друга. Какви са видовите гръбначни изкривявания? Това са два основни вида. Едните са странични, така наречените сколиози, другите са предни, предно-задни, кифоза и лордоза. Причините са неправилната стойка, слабата мускулатура на тялото, появата на мускулен дисбаланс между една мускулна група спрямо друга, гръбната и коремната, също така костно-нервно-мускулните заболявания. Когато се открият в ранен етап, гръбначните изкривявания при децата са преодолими категорични със специалистите. Лечебната гимнастика е един от кинезитерапевтичните методи, които се използва в лечението на деца с гръбначни изкривявания. А кога е най-подходящото време да се започне дадена гимнастика при наличие на сколиоза? Колкото по-рано се започне, толкова по-добре. Трябва да имаме непрекъснат контрол от страна на родителите. Целта на лечебната гимнастика е да се подобри мускулния дисбаланс, силата, еластичността и издържливостта на мускулатурата. Включват се дихателна гимнастика, изправителна гимнастика, упражнения с уреди, на уреди. Също така е препоръчително и лечебния масаж. Какви съвети бихте дали на родителите, за да предпази детето си от развитие на даден вид гръбначно изкривяване? Най-добрият начин е постоянния контрол на родителите. Те трябва да следят за правилната стойка, за носенето на раниците, за правилното седене пред телевизора, за правилното хранене, как стои на стола детето.
Препоръчва се много плуване и лека атлетика. Спорта е от голямо значение за децата с гръбначни изкривявания. Ползите от кинезитерапията са многобройни. Тя може да бъде приложена при лечението на редица заболявания, засягащи основно опорно-двигателния апарат, периферната и централната нервна система.